Спрете да се чудите защо сте без енергия, причината може да е черният ви дроб. И най-доброто е, че има лесен билков начин да го пречистите. Ако усещаш постоянна умора, тежест или трудно храносмилане, тези съвети са за теб. Черният дроб е най-натовареният орган в тялото ти. Той работи усилено, за да изчисти токсините, но ако не му помогнеш, може да се претовари. С билковата формула за черен дроб от билкова лечебница можеш да пречистиш черният си дроб, да възстановиш енергията си и да се почувстваш като нов. Само след няколко дни. Формулата съдържа натурални съставки, като мака, берберин, пуерария мирифика, които доказано подпомагат регенерацията на черния дроб, пречистват токсините и възстановяват неговата функция. Не чакай повече, а поръчай сега на специална цена и получи подарък напълно безплатно книгата с 99 билки и рецепти. Линкът е в описанието. Ти решаваш дали твоята трансформация да започне от днес.